Какво става, хора? Аз съм Цекът HD и днес ще направя един склад билдер, който исках да покажа от много отдавна, но просто нямах време да го снимам. Затова днес ще ви го покажа. Това е моят отбор, титулярният ми отбор, с който аз играя, нали, в Foot Champions. Другия ми е резервният то отдолу, но на него има време, ще ви го покажа и него, ако трябва. Така. Мисля, че отборчето е много добро, както сте видяли от снимката преди да пуснете клипа. С Team of the Year сигурно съм го направил, така че сега ще ви го покажа. Ето го и отбора, който исках да ви покажа. Това е абсолютно целият състав. Както виждате, напълно английски състав. Мисля, че е един много добър отбор, както виждате. На вратата е Куртуа, много стабилен вратар. Двамата ми централни защитници, Смолинг и Баили. Ляв бек Дани Роуз. Десен бек, тази карта, червената карта на Шеймъс Колман. Тя ми се падна от там от релардите, които бяха за Foot Champions много отдавна. Двамата ми халфа са Емре Джан, Кевин Де Бройне и Гилфи Сигурдсон. Напред съм избрал Садио Мане, въпреки че Садио Мане принципно пускам Педро. Не, т.е. Педро играеше и пусках Садио Мане, като Педро се измори. Обаче Педро не е никак лош. Това, че е 83 пейс като крило, не означава, че е бавен. Има много acceleration, много набира. Както виждате, статовете не са му изобщо лоши. Виждате и 58 матча, имам 24 гол и 23 асистенти, което не е никак зле. Но съм решил този път да сложа Садио Мане. Лявото крило ми е Антони Марсиало, просто отбор без него, английски няма как, наистина на тази FIFA е доста, доста добър. И напред съм избрал Мичи Бачуай, доста хора сигурно си казват какъв е тоя Мичи Бачуай, за какво си го сложил там, той и той е слаб. И аз мислих, че е слаб, обаче не е слаб. Статовете 98 мача, 55 гол и 32 асистенции не са толкова добри като за централна нападател, но аз не бележа само с него. Както виждате, бележа и с крилата ми и с калфовете ми. Така че това отбора няма повече какво да говоря. Ще изиграем един матч от дивизията, от първа дивизия, да ви го покажа. Така че нека да започваме. Намерени тук с кой да игра. Да видим тоя пич какъв отбор има. Надявам се, че няма да е някакъв страхотен. Е, отбор като отборите. И аз си бях направил такъв отбор с... с това със Сигурдсон в началото. Отпред бях с Реми, Муса и Сигурдсон. Отзад е бати тройката. Бах му майката. То тук 10 човека ме бутна, бе. Гледай какво става. Ехей, супер! Браво, бе. Браво, бе, Джак. Дай му, аре бе, човек бе, не мога мине топката бе. Аре бе, Колман бе. О, сега тоя пич наприе бати грешката. Мичи Бачуай! Мичи Бачуай се възползва и 1-0. Мичи Бачуай не прощава. Браво, Мичи. Тоя пич тук не знам какво се надаха, обаче... никакъв шанс за вратарчето. Джак Бътон ти го пази, да. Бутни се, браво е, момче. Браво, Мичи! Назад награда, ако можеш. Идеална! Айде, Марсиал! Марсиал! Джак Бътон спасява! Мичи Бачуай! Отново то спасява! Стига, бе, брат! Не, бе, не, бе, не тука, бе! Е, ти от ли си, бе? Е, бега, бе! Бати смешния гол, бе, човек! Не, не, ме изравни, ме! Абсолютно смешен гол. Тъпа грешка. Ей, гледай какво се случва. Вкара го то Пулишич и само с него ще ми тича. Дева и нещастника, дева. Гледай, аре де с... той е то, Дани Рос, не знае къде се намира. Добре, това е нормално ли, което се случва? Погледни го, гледай го, гледай го. Добре, Садио Мане сега, Садио Мане! Изравняваме 2-2. Браво бе, Садио.
сега. То пич пак прави някакви грешки тука. Е, аре бе, мре, дуспа бе! Добре, как няма тука дуспа бе? Това му свали на земята. Сега пас към Садио Мане! Садио Мане! Удар! Е, той изпусна. Сега бе, Садио бе! Бах си, да бе, мислих, че е вътре бе, човек. Как мога да изпуснеш такова положение бе? Дай му сара Садио, ай Садио. Бутай човек. Бутай Садио. Садио Мане! Ще успеем ли да караме гол? Айде бе, няма ли кой да вкара там бе? Ей ти си от. Ей, изпуснах си шанса да ги да го бия то бе. Не, добър матч се получи, определено добър матч се получи. Но мога да кажа, че... Не знам дали заслужах победата тук, но 2 на 2 мисля, че е добре. Надявам се, че отборът ви е харесал. Наистина, този матч не се представих по най-добрия начин, но все пак хубаво, че успях да му измъкна Хикса, защото този пич беше добър. Нашия отбор не мисля, че е слаб. Също така, ако искате да гледате още много... склад билдера, нали, да гледате още склад билдера, пишете ми в коментарите, мога да направя още няколко, наистина ще са доста интересни, както виждате с Маркиниус, мога да ви покажа още един, най-вероятно ще го направя, така че надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, дайте лайк, също може да се абонирате от мен, чао-чао!